да събравих вече. Айде де. Спомни си. Бе, сехличката, саща галючка. В луката, тук се спиш, ще сложим с гладичка. Като сехличката дава всичките сладки на бебето. И цяла нощ много сладки, че едно остана. Шоколадово ушевство остана. Само не остана да изядят. Изядат. Изядат. Не са го изяли. Не са ли? Не са. Останало. Аха. Да. Стига се, че са, де. Това беше с песничката. Приключихме? Да. Добре.